Добър ден на всички. Искам да открия пресконференцията на Конфедерацията на производителите на екологична енергия в България, като бих искал да благодаря най-вече на медиите, които имаха смелостта да дойдат тук, поне тези медии, които са тук, да отразят това тъжно събитие, защото то е наистина тъжно, тъй като се подменя един закон. Бих искал да представя първо участниците, които сме тук и които ще вземем дума по отношение на решението на ДКР, което беше взето в късни потайни доби на 14 септември. До мен е господин Газов, който е председател на Българската фотоволтаична асоциация. До него е Себастиан Ньотликс, който е председател на Българската ветроенергийна асоциация. Вляво е Пламен Дилков, който е председател на Съюза на производителите на екологична енергия. И Малинка, която е председател на Българската соларна асоциация. Също така в залата има много производители, инвеститори, които също предполагам, че биха се включили в дебата, който ще бъде тук и в изказванията. Накратко, пресконференцията, и също, извинявам се, и господин Петро Луиджи Гио, който е председател на италианската кофеиндустрия в България, който също ще вземе отношение по проблема, който ще разискваме тук. Накратко, как ще протече пресконференцията в 3 основни панела: върховенството на закона, втората част е дискриминацията, която е решението на ДКР, в чий интерес е взето това решение на ДКР, в която тема ще се изкаже господин Газдов, и третата е отражението на решението на ДКР към чуждестранните инвестиции въобще на икономиката в България. Няколко думи въвеждащи думи за върховенството на закона с решението, което беше взето на 14 септември 2012 година. Държавната комисия за енергийно и водно регулиране подмени един закон, закона за енергията от възобновяеми енергийни източници, тъй като въведе нови правила, нови такси и отмени волята на народните избиратели. Този закон за енергията от възобновяеми енергийни източници беше дискутиран 2 години, от 2009 и беше приет в 2011, след това беше променен 2 пъти или 3 пъти, вече не знам колко пъти, тъй като много пъти беше променен, но с това свое решение Държавната комисия си позволи да подмени волята на народните избиратели. Това, което е лошо и което беше направено без обществено обсъждане, беше въведена една така наречената такса достъп, която дори е незаконна, тъй като няма въведена в закона за енергията от възобновяеми енергийни източници. И тази такса достъп, за да бъде по-ясно за какво става въпрос, това е същото, все едно утре Националната агенция по приходите да въведе една такса, която е такса потребление, например. Въпреки че плащаме данък общ доход, тя да въведе такса потребление, да каже, тези, които получават 300 лева, ще плащат 3 лева, тези, които получават 700 лева заплата, ще плащат такса потребление 100 лева, а пък тези, които получават над 700 лева, ще плащат такса потребление 500 лева. Долу-горе това е също решението на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Няма повече да се разпростирам, за да оставя възможност да задавате въпроси, и ще дам думата на господин Газдов да обясни в чий интерес беше взето това решение. Здравейте и от мен. Надявам се ме чувате. Радвам се, че толкова много хора са днес тук, и журналисти, и производители на електроенергия от ВЕИ. Това, което трябва да кажем за решението, е първо как беше взето то. То беше взето зад затворени врати след края на работната седмица, т.е. в петък по късна доба, и очевидно на базата на някакво съглашателство, на договорка между ДКЕВР, преносната компания НЕК и, разбира се, трите разпределителни дружества ЧЕЗ, ЕВН и Енергопро. Тук виждате кратка хронология. Ден преди да се приеме решението, трите дружества с поредни входящи номера на писмата си казват как всъщност нямат възможност да определят условията за договорите за достъп до мрежата.
ДКЕВР се самосезира и въпреки, че дружествата казват, ние не знаем колко ще ни струва, ДКЕВР определя така наречената такса достъп в петък срещу събота. Всъщност това обаче не е такса. Защо не е такса? Защото няма атрибутите на една такса. Таксата, знаем, е предоставяне на услуга. Тази услуга има някаква стойност и който потребява услугата заплаща на база реалната и стойност. Всъщност тук нямаме услуга, която да се ползва от производителите. Всички ние като потребители плащаме за достъп до мрежата. Това вече е калкулирано в цената за ток. И имаме един момент на дискриминация. Виждате зад мен тази хубава картинка. Защо дискриминация? Защото с решението на ДКЕВР, в което се казва мрежовите оператори имат разходи за управление на мрежата и някой трябва да ги поеме, се определят този някой единствено от кръга на производителите на възобновяеми източници. Фотоволтаични, вятърни и водни електроцентрали. Тези от биомаса са оставени на страни. При тях таксата е символична. Задайте си въпроса защо. Но единствено и само проектите от възобновяеми източници, за тях е определена такса достъп. АЕЦ не плаща такава такса, ТЕЦ-овете не плащат такава такса, заводските централи не плащат такава такса. Другото интересно нещо е как точно и по какви критерии е определена. Пак казахме, това не са критерии свързани с реалните разходи на мрежовите оператори. Те самите казват, ние не знаем какви са ни разходите. Критериите, които определила ДКЕВР, са на база технология, т.е. фотоволтаични, вятърни и ВЕЦ-ове като различни технологии, цена, по която се продава електроенергията и дата на въвеждане в експлоатация. Тук абсурдът е, че една и съща фотоволтаична централа или пък един и същи вятърен парк плащат огромни, много различни такси, според това, което ДКЕВР всъщност е приела. Защо така? Неясно. Една централка от 30 кВт, да речем, която би се присъединила днес към мрежата, ще плаща около 2 лева за такса достъп, докато една централка от 30 кВт, абсолютно същата, присъединена преди 2 месеца, ще плаща 240 лева. Нали осъзнавате абсурда? Едно и също нещо, за една и съща услуга, 100-кратна разлика. Това е абсурд и това е дискриминация, пак казваме, веднъж между ВЕИ и всички останали производители от конвенционална енергия и втори път между отделните ВЕИ технологии, пък и между отделните по обем проекти. Виждаме, че тук целта не е да се въведе една честна такса достъп за всички, а целта е да се отклонят едни пари, да се отклонят от всеки един производител. И тук вече е любопитният момент. Къде отиват тези пари? Тези пари отиват директно при естествените монополи в енергетиката, които отговарят за пренос и разпределение. Тоест, ДКЕВР преди 2 месеца излъга всички българи, като каза, че цената на ток се повишава, че сметките ни за ток скачат, защото имало твърде много ВЕИ проекти. Виждаме, че сега от 10 до 40% от всички приходи на тези ВЕИ производители отиват директно по сметките на НЕК, EVN, ЧЕЗ и Енергопро. ДКЕВР и Ангел Семерджиев лично дължат обяснение не толкова на производителите, колкото на всички български граждани. И ние очакваме от тях това обяснение. Ние очакваме всъщност и отменение на решението, защото то има изключително негативни последствия върху всички производители. И тук предавам думата на господин Ньотликс да обясни какви са те. Good morning. Добро утро. Before I start talking about why we have said before that this decision from Friday night can cause the worst financial crisis in Bulgaria in the last 10 years, I want to add one more thing. Преди да ви кажа защо твърдим, че това решение от петък вечер може да предизвика най-сериозната финансова криза в България до момента, искам да добавя още едно нещо. You don't just need to trust our word that these measures are against the law. In front of you, you have an EU regulation, number 838 from 2010. Не е нужно да слушате нас, когато ви казваме, че тези мерки са незаконни. Пред вас сме оставили регламент на Европейската комисия, номер 838 от 2010 година. И там в член 2 казват...
И в член 2 на този регламент се казва, че таксите, прилагани от операторите на мрежата за целите на достъпа до електропреносната система, следва да бъдат в съответствие с указанията, формулирани в част Б от приложението, а част Б от приложението се казва, че стойността на средногодишните такси за пренос, заплащани от производителите, следва да бъде в рамките на интервала от 0 до 50 евроцента на мегаватт час, с изключение на таксите, които се прилагат в Дания, Швеция, Финландия, Румъния, Ирландия и Великобритания. България не е изключение от този регламент. Този регламент има директно приложение в националното законодателство и следва да се спазва. So I have a question to the KEVA and to Mr. Semerjiev. Did you actually read this regulation that says one level maximum before on Friday night you decided to set taxes of 230 leva? Затова ние имаме един въпрос към господин Семерджиев и комисията. Дали са прочели този регламент, дали знаят за неговото съществуване и дали са се съобразили с това европейско законодателство преди да вземат решението в петък вечер? But now about finances. А сега малко за финансите. Renewable energy projects work almost the same way as real estate projects. Проектите за възобновяеми източници на енергия работят по същия начин, както и тези в недвижимо имущество. There are companies that develop projects until they're in operation, after Act 16. Има компании, които развиват проекта, докато той е готов за пускане в експлоатация или Акт 16. And then there are companies that buy ready projects, they invest in them, and they are basically the same type of investors who go and buy an apartment to get rent from it. И от този момент се включват други компании, инвеститори, които купуват тези проекти с очакване да получат доход от тях. And so all of the investors in renewable energy projects, when they invested in these projects over the last years and the last months, this is what they were expecting to be paid. Така че когато тези компании са инвестирали в проекти за възобновяеми източници на енергия през последните няколко години и месеци, това е което те са очаквали да имат като доход. At the different times they expected to be paid these amounts for the next 10 or 20 years. По различното време, когато е завършен проектът и пуснат в експлоатация, те са имали фиксирана цена, която е техният доход за следващите няколко години. And when you invest in a renewable energy project, you do the same thing that you do when you invest in real estate. You go to a bank and you get a loan to finance part of it. И когато инвестирате в проект за възобновяема енергия, правите същото, което и когато искате да си купите жилище. Отивате в банка и искате кредит, която да финансира част от покупката. You finance 50, 60, 70, maybe even 80% of your investment. В зависимост от условията може да получите между 70 и 60 до 80% финансиране чрез банков кредит. Now, what the KEVA decided on Friday is that everyone will lose this much income, depending on when they were connected to the electricity grid. Решението от ДКЕВР всъщност прави това, което виждате на графиката. Всеки един от тези проекти ще загуби от дохода си процентите, които са изписани, в зависимост от това кога са присъединени към мрежата. So all wind energy projects at the bottom here will lose 10% of their income starting yesterday. Така че всички вятърни проекти ще загубят 10% от доходите си, считано от вчера. And solar projects lose 20 or 39%. А за фотоволтаичните проекти това е между 20 и 39%. Now, if you think about real estate again, 39% is as if you rented an apartment and then someone comes and tells you for 5 months out of every year you don't get rent. Ако си представим отново връзката с пазара на недвижимо имущество, това е все едно да си купите жилище и да го давате под наем и след известно време държавата да ви каже за 5 месеца от годината вие няма да получавате наем от това жилище. And the consequence is clear. As soon as this happens, you do not have enough income anymore to pay back your loan. You will default on your loan and your project will go bankrupt. И последицата е съвсем ясна. Ако 5 месеца от годината не получавате доход от инвестицията си, това означава, че ви няма да може да плащате своите месечни вноски по банковия кредит, съответно отивате към фалит. The problem is the volume we're talking about here. To our best estimate, it's at least 2 billion leva of loans that we're talking about that could be in default in the end. И като сума, това, за което ние смятаме, че става въпрос, е, че поне 2 милиарда
заеми могат да са застрашени реално от опасността да не могат да се изплащат. So what the KEVA and the government need to explain is how it was a good idea to steal money from renewable energy projects, give it to electricity companies, and in the process push the entire banking sector into this risk. Затова Държавната комисия за енергийно и водно регулиране трябва да обясни защо е решила, че е добра идея да вземе парите от инвеститорите на възобновяеми източници на енергия, да ги даде на електроразпределителните дружества и като страничен ефект от целият този процес да доведе цялата банкова система до криза. Това е за сега. Очакваме въпросите ви. Благодаря. Исках да дам думата накрая и на господин Петро Луиджи Гил, който е председател на италианската кофе индустрия в България. Господин Дилков ще превежда. Така че моля, господин Гил, ако обичате. Confindustria Bulgaria rappresenta 300 sociali che danno lavoro a 25.000 dipendenti e realizzano un fatturato totale di circa 2 miliardi di euro, pari al 5% del PIL bulgaro. Il settore delle energie rinnovabili è un settore in cui la presenza imprenditoriale italiana è fortemente radicata. Basti pensare che il settore dell'energia verde è il settore che in percentuale raccoglie il maggior numero di aziende italiane associate. Първо, кого представлява господин Гия? 300 фирми в България, 25 000 служители, 2 милиарда инвестиции направени към момента, 5% от българския вътрешен брутен продукт и един от секторите, който представлява, е сектора възобновяеми енергийни източници. Gli investimenti italiani in Bulgaria nel settore delle rinnovabili superano i 250 milioni di euro. Fra i principali investitori vorrei ricordare il gruppo Caraglio, il gruppo Moncada e Finer nel settore fotovoltaico, Erg Review e Late Wind, Italian Gel ed Enel in quello eolico e la PBB Power Bulgaria nell'elettrico. In particolare per quanto riguarda i rinnovabili sono 250 milioni di euro. 250 milioni. Що се отнася до възобновяемите енергийни източници, 250 милиона са инвестициите направените от фирмите Каралио и Финер в фотоволтичния сектор, ЕРК и Талджен в вятърните паркове и PBB Power България в хидроенергетиката. Come associazione abbiamo riscontrato che le recenti modifiche apportate alla legge sull'energia hanno causato notevoli preoccupazioni, tanto che gli investitori italiani e stranieri che si stanno affacciando al mercato bulgaro, quanto nei confronti di tutte le realtà bulgare che già operano nel settore. Като асоциация само за последните няколко дни веднага мониторирахме огромно притеснение от нашите членове, що се отнася до сектора, както и за реалната банкова система. A fronte di un'imprevedibilità del sistema normativo caratterizzata da continui adeguamenti posti dall'amministrazione, gli investitori lamentano l'impossibilità di redigere dei piani di business efficienti. Tale difficoltà si riflette inevitabilmente nel sistema bancario, che nonostante abbia dimostrato di essere fortemente interessato e capace di sostenere progetti solidi nel settore delle rinnovabili, riscontra serie difficoltà a garantirne la bancabilità. Постоянните промени нормативни, които характеризират пазара и постоянните нови административни решения създават един много нестабилен пазар. Този нестабилен пазар не може да не рефлектира директно към банковия сектор, който въпреки показаното желание да инвестира и да поддържа тези фирми, за да могат да реализират тяхните проекти, в момента бива поставен в огромно затруднение, що се отнася възвръщаемостта на тези проекти. Tali modifiche, se non arginate, avranno serie conseguenze sull'economia bulgara, che nel settore delle rinnovabili ha un potenziale che riteniamo eccellente. Il rischio principale, oltre alla diminuzione degli investimenti nel settore, è direttamente corredato da una perdita di know-how, un decremento dei posti di lavoro e fondi per lo sviluppo regionale. Тези промени, които беха вкарани от регулатора, ако не бъдат замразени, ще нанесат
голям удар върху сектора, специално върху сектора възобновяеми, който е реализиран, но не само, що се отнася до инвестициите, а и загуба на ноу-хау, както и на работни места. Per quanto possono essere seri i motivi che hanno spinto l'amministrazione a tali scelte, a nostro avviso l'azione legislativa a discapito del settore delle rinnovabili può condizionare negativamente l'intero Paese, che nei prossimi anni si troverà ad affrontare una seria sfida legata all'indipendenza energetica. D'altro canto, la modifica di regole e disposizioni che ha un effetto retroattivo non può far altro che acuire gli effetti negativi sul mercato. Каквито и сериозни мотиви да има регулатора, за да вземе това решение, не може да не сигнализираме, че то ще доведе само за негативни неща, що се отнася до България. Негативни неща, що се отнася до сектора, негативни неща, що се отнася до независимостта енергийна на България, както и на ефекти свързани с колко надежден е българския пазар. Siamo convinti che l'attuale condizione del mercato sia perfettibile, ma anche che ogni scelta antieconomica vada evitata. Ясно е, че всеки пазар може да бъде подобряван, но противоекономични решения не са допустими. La Bulgaria per sua natura può contare su differenti risorse energetiche non convenzionali, esempio idroelettrico e biomasse, che offrono agli investitori numerose opportunità. Perché tale settore possa svilupparsi significativamente è necessario poter garantire un quadro normativo chiaro ed equo nei confronti tanto dei produttori quanto dei consumatori. България има много ресурси, но за да могат тези ресурси, хидроенергетика, биомаса и всички останали да бъдат развивани, ясно е, че трябва да има ясни правила, те трябва да бъдат постоянни, не ретроактивни, за да може да се позволят инвестиции в тези сектори. Благодаря много. И преди да дам думата на журналистите за въпроси, само бих искал да кажа, тук получихме информация в последните минути, Европейската вятърна асоциация, Европейската фотоволтаична асоциация, Европейската асоциация водна асоциация днес още ще сезират Генерална дирекция енергетика и лично комисаря Йотингер ще внесат писма за действията на българското правителство по отмяна на европейски директиви и регламенти. Така, че имате думата, моля, заповядайте. Да, заповядай. Само микрофона. Не е включен. Не. Добре, малко по-посолите тогава. Само уточнявам въпроса. Не се чуват микрофоните от залата, изглежда. Не работят микрофоните, ако може. Ако не може, ще си говорим по-високо. Заповядайте с въпроса. The number I mentioned is 2 billion leva in this is only locally financed projects. There is much more financing at stake here, international financing from international banks, but there's 2 billion leva of local loans in this market. Сумата е 2 милиарда лева, която се отнася само за кредитите, които са отпуснати от местни банки. Има международно финансиране, но него не сме го включили в тази сума. Да, заповядайте. Аз съвсем накратко ще кажа, по груба сметка, само за фотоволтаичните проекти става въпрос за над 220 милиона годишно
лева, като всичките пари отиват автоматично към 4-те компании, които споменахме по-рано, естествените монополи в енергетиката, НЕК, EVN, Енергопро и ЧЕЗ. Да добавя, като за целия сектор са около 300 милиона. Както знаете, Държавната комисия за енергийно и водно регулиране каза, че трябва 600 милиона и поради това беше повишена такса зелена енергия. И каза, че трябва 600 милиона. Сега от тези 600 милиона, 300 милиона ще бъдат върнати към монополните дружества. Може ли аз да отговоря на този въпрос, защото, както виждаме, тя се отрази. Тоест, цената на тока беше вдигната с 13,6% за бита и 16% за бизнеса. Помним, извинението е, възобновяемите източници са виновни. Сега, ето зад нас, между 10 до 39% от всички приходи отиват директно към 4-те дружества. И интересното е, че за едно и също нещо, пак казваме, едни и същи по вид и по производство проекти плащат различна такса. Значи, токът вече поскъпна. От тук нататък това, което следва, ние, може би тук е момента да кажем, че всички асоциации по-отделно, но и заедно помагаме на засегнатите страни. Говорим за няколко стотин производители, които в момента започват съдебни дела срещу решението на ДКЕВР и вследствие срещу държавата за пропуснати ползи. Защото виждате тук за какви загуби става въпрос. Всички тези пропуснати ползи, когато несъмнено България бъде осъдена, защото решението е изключително слабо юридически и зле аргументирано, когато България бъде осъдена, някой трябва да плати тези пропуснати ползи. Предположете кой е този някой. Дали ще бъде НЕК, ЧЕЗ, EVN, Енергопро или българският потребител. Българският потребител знаем как плаща такъв тип наказания през месечните си сметки. Момент. Не. Мога да ви кажа всъщност едно нещо, което, ако може последне. Вижте, момент, ако обичате, нека да не нагнетявам, искам да ви отвърна. Топлофикационните дружества, или така наречените, те не са само топлофикационни дружества, а газовите компании, които произвеждат електрическа енергия, по така наречения цикъл когенерация, който господин Семерджиев каза, че трябва да бъдат също стимулирани, защото по принцип имало европейска директива да бъдат стимулирани, но ние нямаме никакви задължителни цели. Тук съм ви дал един слайд, който виждате. Това е всъщност разходите на Националната електрическа компания за изкупуване на електрическа енергия от газовите дружества до момента, което е платила, и разходите на Националната електрическа компания, което е платила за зелените проекти. Това до момента до 14 септември. Мога да ви кажа, че цената, например, на ТЕЦ София, която продава електрическа енергия, произведена от газ, е 326 лева. Най-високата на мегаватт час. Нямаме такава цена от нито един възобновяем източник, с изключение на биомасата, но всички тук, които знаем защо биомасата има по-висока изкупна цена в този мандат на това правителство. Нали? Така че не знам дали в следващия мандат ще има по-висока изкупна цена. Това, което е интересното, че всъщност таксата зелена енергия е 11 лева на мегаватт, а таксата кафява енергия е 3 лева. Енергията, която се произвежда от газови централи, е 4000 гигаватта. Енергията, която се произвежда от всички възобновяеми енергийни източници, е около 1200 гигаватта. Те произвеждат 4 пъти или около 11 до 12% от електрическата енергия в България, която се изкупува на 326 лева. И тази цена се променя на всеки 3 месеца и тя ще расте. И неминуемо до година, тъй като в микса, който имаме от електрическа енергия, все повече ще става тежестта на енергията, която е от газови централи, съвсем естествено, че до година цената на електрическата енергия ще порасне, и поради простата причина, че до края на годината Европейската комисия смята и работи усилено да промени цената на въглеродните емисии, които по принцип сега ДКР ги изчислява за въглишните централи от 7 евро на тон,
Целта на Европейската комисия е след 2013 година цената на въглеродните емисии да стане 30 евро за тон, което неминуемо ще доведе до година до едно поне минимум около 15 до 20% увеличение на цената на тока. Ако не го направи това правителство, следващото би трябвало да го направи. Да? I'd just like to add and clarify one thing. When anyone in the government or in the regulator says that this decision from Friday will reduce electricity prices, they're lying. Искам да изясня само едно нещо. Това, ако някой от правителството или от комисията ви каже, че решението от петък ще намали цените на електрическата енергия за потребителите, те лъжат. Consumers will continue paying 100%, and these 10, 20, and 39% they will go to the companies where they create a profit. Потребителите ще продължат да си плащат 100% от добавката за зелена енергия. Просто доходите сега се взимат от инвеститорите в възобновяема енергия и се връщат отново там в компаниите за разпределение и пренос, където те ще създадат печалба. So there is no benefit for any electricity bill. The only thing that there is an additional danger for your bank deposits. Така че не печелите нищо от това решение за сметките си за тока. Единственото, което може да ви засегне като последица е, че може да има риск за банката, в която е депозита ви. For this difference between the different technologies, because the differences are really drastic. Това е любопитното. Няма логично обяснение. ДКЕВР са написали в своята аргументация някакви тези свързани с управление на мрежата, но управлението на мрежата е еднакво за всички източници. Т.е. дали 1 мегаватт час електроенергия е произведен от слънчева, вятърна, атомна или въглищна централа, той пак си 1 мегаватт час, нали така? Но ние виждаме, че тук не става въпрос за такса, тук става въпрос за отнемане на произволен принцип. Даже той не е толкова произволен, защото все пак виждаме, някой е казал, от тези можем да вземем 20, от тези 39, от другите 10 и те ще пореват малко, обаче ние ще го оправим там. Трябва да запълваме дупки. Тоест всичко тук можеше да го наречем рекет, това, което се случва, но рекета има доброволен момент. Или плащаш, или не плащаш. Докато тук става въпрос за присвояване. И много хора ще бъдат облъчени с тезата, едни богати крадат от други богати. Но това не е вярно. Ние виждаме, че с това решение на ДКЕВР се присвояват средства на българските потребители, на всеки български гражданин, който плаща сметките си за ток. Те отиват в няколко огромни корпорации, всички тези средства, и губим всички ние като потребители и в частен случай няколко стотин производители на енергия от ВЕИ, както и финансиралите ги банки. 1400. 1400. Прощавайте. Тук е моментът българското правителство съвсем ясно да се разграничи от тази незаконна и нелогична такса. Министър Добрев и премиерът Бойко Борисов да излезат и да кажат, това, което прави ДКЕВР е недопустимо в една държава членка на Европейския съюз, да се нарушават европейски регламенти, европейски директиви, български закони и най-важното да се подвеждат българските потребители. Чухме как сме щели да напляскаме руснаците, сега с това решение се оказва, че пляскаме американци, испанци, италианци, германци, българи и най-вече българските потребители. Айде да не се пляскаме вече, да се уважаваме и да не се лъжем. Ако нямате допълнителни въпроси, виждам. Последните промени, които станаха, няма предвид
тази сега, защото тази е един жесток удар по пръста. Нашата индустриална група реши да замрази инвестициите в България и да изчака по-добри времена. Ние сме се събрали тук да обсъдим едно абсурдно решение на ДКЕВР, както каза колегата, прието по тъмна доба и набързо. Не трябва да се залъгваме обаче, че това е решение, което е прието някъде в кръга ЕСО, ДКР, НЕК. Зад тази група стои някой друг, който взима решение в тази държава. И с това решение трябва да сме наясно, че се тества се инвеститора в областта на зелената енергия, тества се и общественото мнение. Но аз бих казал, че този, който е подготвил този сондаж, не си дава сметка, че се тества и мнението на чуждестранния инвеститор изобщо, не само в областта на зелената енергия. Защото това абсурдно решение дава сигнал за това, че в България могат да се приемат закони и след това подзаконови актове, с които се отрича силата на някои закони и пък се коригира, да кажем, този закон в удобно за някои направления. И питам се аз, кой чуждестранен инвеститор, не говоря инвеститор в зелената енергия, ще дойде да инвестира при положение, че не знае какво ще се случи с неговата инвестиция, какъвто е случай и конкретно с нас. Аз бих искал да разширя вашия въпрос и да попитам, а кой български инвеститор би искал да инвестира и още повече, кой български гражданин иска да живее в държава, която го лъже, че му дига сметките за ток заради лошите инвеститори и след това пренасочва директно парите му към няколко корпорации? Този диалог, аз искам да продължа и да кажа още, че този, който тества днес инвеститорите, било български, било чуждестранни, трябва да се даде сметка, че ние в последно време всяка година имаме все по-малко и по-малко чуждестранни инвестиции в България. Това ли искаме да се случи и следващата година и по-нататък? Изразявам едно мнение и съм сигурен, че това решение ще бъде отменено. Забележете, че тук става дума за временни цени. Това е теста. Временно. До 31 декември. А после ще видим от това каква е реакцията. А реакцията е съвсем ясно, че съвсем неблагоприятна за този, който взел решение. И аз искам тук да предложа, видях едно отворено писмо от фотоволтаичната асоциация. Нека това да бъде отворено писмо от името на всички асоциации и да кажем и от името на всички производители, защото всички ние сме по-търпешни. И тук съвсем точно и ясно да кажем, че става дума за интересите на България, а не за интересите на тесен кръг от хора, производители на зелена енергия. Защото ако спрат инвестиции в България и ако намалят, всички ние ще страдаме. Благодаря ви. Бих искал да добавя, че тук искам да използвам медиите и да обявя, че Конфедерацията и всички производители искаме публична среща с министра на икономиката, енергетиката и туризма господин Добрев, с заместник министра на енергетиката госпожа Харитонова и с председател на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране господин Семерджиев, а също така искаме и публична среща с всички политически представени партии в парламента, за да можем да разберем как така някой може да подмени закона, който те са гласували. Моля? Те са заети хора. С най-голямо удоволствие, ако решат, ще се срещнем с тях.
Знаем, че там. Да. Казвам се инженер Огнян Пинар, представител на малки и средния бизнес, търговско-промишлената палата, консултативния съвет на ДКВ. Не виждам обаче на това заседание никакъв представител на ДКВ. И ще ви кажа в решението, отдолу не е записан срок за обжалване, който е за научител. Вие трябва да го обжалвате в административния съд за следните клаузи, както и в там имат също много големи слабости, които ви ги изведите, да ви ги повтарят. Няма го обекта на продажба, да съществува. След това цените са произволно определени и необосновани. Това е по отношение на потребителите, административно, както и за комисията на там монополите. Това е организирано, мотивирано и проиграно решение, тъй като на 13 всичките едновременно подават един и същи текст, който искаме, е 14, не знам как през нощта те са присъдили и подготвили и числили, те са към 11 страници. Излиза това решение с срок за влизане в сила от 14. Също това, копия от това решение, както аз направя, изпратете до секретара на Европейския съюз по енергетика, за да може и оттам да получите, както казвате, тук трябва да се обърнете, също да запишете, че не е спазена технологията, която е по самия правилник на ДКВ. Първо ще провежда заседание на консултативния съвет, в който участват представители на работодателските организации, които са членове на Тристранния съвет, правителство, работодатели и синдикати. Няма такова проведено заседание на консултативния съвет, нито са присъствали. Аз съм представител в дневния ред на сайта няма такова заседание, нито синдикатите, нито работодателските организации, които са членове на този консултативен съвет. След консултативния съвет се провежда обществено обсъждане. Това е в правилник. Също не е проведено обсъждане. След това се провежда открито заседание, на което ДКВ изслуша вашите възражения и становища, които там 3 или 7-дневен срок беше, вие сте длъжни, освен да ги изредите, както тук сте се събрали, да ги изредите и писмено и същевременно на него това открито заседание присъстват журналисти. На другите не присъстват. И четвъртото е закритото заседание, на което вече е въз основа на всички обосновки, всички становища, те взимат това решение, което тук изведнъж има скок на едно закрито заседание, потъмно проведено. Тези пунктове трябва вие да вземете правилника, който е Що се отнася до цените, трябва да ви кажа, че ДКВ тук бързо да ви привлече като инвеститори, което е много за това да се вземат таксите, които бяха се появили като цифрите са 9 милиона. Таксите от вас, като инвеститори, за присъединяване за лицензите, които да си ги разпредели, както агенцията по писменията, като бонуси, като премии, като допълнителни възнаграждения. Този въпрос е написан и там е главен затова, защото тук, както от последниците, които са 2 милиарда и 500 милиона долара за тия 5 години след подписа на Румен Овчаров за гъста, което верижно води ги до качване цената на електроенергията и сравнението. Аз искам да ви кажа, че на първите заседания, на което някои от вас представители присъстваха, аз съобщих, че в Съединените щати, което официално... Може ли само да ви прекъсна, че малко се отклоняваме от темата? Отклоняваме се малко. Това вече е друга тема. Цената на вятърната енергия се плаща 40-50 долара на мегаватт в различните щати. I think you're raising a very important point there. Може ли само...
Извинявайте. Ако може, действително има още няколко минути да каже и колегата Нотик още нещо и последно журналистите да... Искам да разберете мисълта ми, че аз тогава се изказах, че беха дадени едни много привлекателни високи цени да се съберат таксите и сега всичко това е крайно некоректно, като искат да ви върнат, обаче вие сте заложили своите инвестиционни планове, тези начални стойности са им ще им възвръщават и сте напълно правилни. Okay. You have mentioned that you think we should take legal action against what has happened on Friday, and that's exactly what we're doing. Our lawyers who are sitting here are already working on a legal appeal that we will file here in Bulgaria next week, and a separate complaint letter to the European Commission. Споменахте, че е подходящо да се вземат действия по съдебен ред за това решение на ДКЕВР и ние точно това сме направили. Още от началото на седмицата сме в преговори с нашите адвокати и те подготвят в момента жалба до съда, която ще бъде внесена тук в България и също така жалба до Европейската комисия. And importantly, for any small or big producer here or who is watching this, you can sign on to this appeal for free. Just get in contact with us. We're making this open so that everyone gets the chance to get their legal rights heard. И за всеки производител на възобновяема енергия, ние сме отворени да дойде и да се присъедини към нашата жалба, като БГВ ще поеме разходите за разглеждането на първа инстанция. Моля. Producers should have filed requests for signing grid connection contracts. Здравейте, молби за такса за достъп никой не е подавал. За договори за достъп, да, договори за достъп се сключват отдавна, без такса. Всички имат договори за достъп, без такса. Такава терминология до сега няма. Такова нещо няма. Вижте, аз преди да дам думата на Мариана Янова от Ветроенергийната асоциация, искам само да ви кажа, че да, ние обсъждаме такса за достъп, защото така са го кръстили ДКЕВР, но това не е такса. Това е едно отклоняване на огромна част от приходите на всички производители. Бих казал отклоняване, което граничи с криминално деяние и за благозвучие то е кръстено такса за достъп. Но нито има функциите на такса, нито атрибутите на такса. Аз искам да добавя само нещо, понеже аз се занимавам с точно тези договори за достъп в асоциацията в последното лято. Става въпрос тези договори за достъп, които трябва да определят условията, производители, тези, които вече нямат договори за достъп и сега трябва да ги включат. Първо, за да има такъв договор за достъп, в закона ЗЕВИ, който беше променен тази година, е записано, че трябва да има общи условия към тези договори, които самите електроразпределителни компании и ЕСО трябва да подготвят. Те трябва да бъдат обсъдени на обществено обсъждане в ДКЕВР, който трябва да ги одобри и едва след това производителите могат да подпишат такива договори. Тоест в забава са не производителите, а самите електроразпределителни дружества и ДКЕВР, тъй като не са си спазили законово установения срок, за да си проведат процедурата. Започнала е в началото на юни ЕОН, сега вече Енергопро и ЧЕЗ са обявили своите проекти за общи правила, по които асоциациите са подали своите коментари и производителите и от тук нататък процесът отива в ДКЕВР. И ДКЕВР трябва да проведе обществено обсъждане още веднъж на тези общи условия, експертите от ДКЕВР да си кажат мнението по тези общи условия и тогава, след като влезат в сила общите условия, да започнат да се включват договорите за достъп. В това отношение мотивите, които се използват в това решение, са просто проформа. Производителите нямат задължение да сключат такъв, имат задължение да го сключат едва след като електроразпределителното дружество им представи договора, който трябва да подпишат. Само да добавя, че тези договори за достъп, които в момента са представени от ЕРП-тата, са в противоречие с правилата за търговия с електрическа енергия. Така че батака хаоса в законодателната, подзаконовата база и кой какво прави, кой какви решения взема, макар че правилата за търговия за електрическа енергия, които са влязли в сила от миналата година, са написани от ДКР. И договорите за достъп са също от ДКР, но там явно, че може и така, може и иначе.
Аз накрая, преди да приключим, искам само да подкрепя това, което каза колегата Ньотликс. Ние, нашата асоциация, както и останалите асоциации тук на масата, цялата конфедерация, работим по това да бъде атакувано в съда в България решението. Няколко адвокатски кантори разработват становището, съгласуваме се помежду си и ще бъдем единни в атаката на това незаконно и нелогично решение в административен съд. По други линии тук в България подготвяме и съдебно дело в Международен съд, което ще отнеме малко повече време, но този път наистина мисля, че бяха минати всякакви граници от страна на регулатора и това, което очакваме всички ние тук и сигурен съм всички граждани, е правителството да каже съвсем ясно, че не подкрепя това решение на регулатора, решение, което отнема неправомерно парите на българския потребител и ги пренасочва към няколкото големи корпорации. Очакваме решението да бъде отменено от ДКЕВР и правителството да заяви какво мисли по въпроса. Защото е ясно тук, персоналната отговорност се носи от председателя на ДКЕВР Ангел Семерджиев, но политическата отговорност я носят управляващите от ГЕРБ. Благодаря ви много и се радваме, че бяхте днес тук. Да, един въпрос, да. Няма такава такса. В момента в Испания има нещо, което бихме могли да определим като такса. Той е един допълнителен данък, но той се налага честно, след публично обсъждане на абсолютно всички производители на енергия. Атомна, въглишна, вятърна, соларна и така нататък. Всички ще плащат по 6%. Но това е нещо, което е свързано с бюджетния дефицит на Испания и с невъзможността им да обслужват плащания по енергийните си сметки, но тук говорим, става въпрос за нещо, което се отнася до всички, а не произволно отнемане на голяма част от приходите на отделни само дружества. Само искам да добавя нещо. В началото ви казахме за този европейски регламент, който установява стойностите, в които могат да се движат въвеждането на такси за достъп от съответната държава. И те са в рамките на 50 евроцента по регламент. Максимум. Между 0 и 50 евроцента на мегаватт час. Евроцента. Да. He wants his money back from the investment, nothing more. He doesn't want 20 years or anything else. Разбира се, аз това казах, че сметките ни за ток има опасност да поскъпнат в момента, в който вече се стигне до осъдителна присъда, която е неизбежна. Тя няма да се случи утре, защото процедурата е дълга, но е сигурно, че това решение ще падне и средствата, които са били отклонявани през периода до взимане на присъдата, ще бъдат възстановени на производителите. Но вече веднъж сме ги платили от сметките за ток, т.е. за да ги платим отново, вече към самите производители, а не към мрежовите компании, те от някъде трябва да дойдат и ще дойдат от сметките за ток на хората, за да отидат при тези, които по договор следва да ги получат. Не, да. В края на краищата и това е вариант, вероятно.
Ами не смятам, че започваме да ставаме една държава, където всъщност правото на силата, който може да докара повече трактори, който може да докара повече. Мисля, че това е... Извън кръга на шегата, може би ще сме първата държава, в която инвеститорите ще излезат на улицата да стачкуват, което имаме прецедент с една така наречена такса, която всъщност е кражба, така че защо не направим прецеденти с това инвеститорите да излезат на улицата и производителите на енергия. О, да, съдиите, разбира се, да. Добре, благодаря ви много за това, че бяхме тук. Нека да поговорим отвън.